السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस ज़माने में अल्लाह ताला ने Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam той ни е показал истинската вяра и истинското учение и ни е обяснил какво означава това и онези неща, които са нови в религията и онези традиции, които не са истински, той е премахнал от нас. Затова в сегашното време той е дошъл за учението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и да показва истинския пример на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Затова за нас обещания Масия алейхиссалату ва салам той е напътствие за нас. Ние сме късметливи, че нашите прадедовци и последователи на обещания Масия алейхиссалату ва салам за него те приказаха за неговия живот. От старите Ахмади много са такиви, които от своите прадедовци съслушаха няколко разкази и традиции за обещания Масия алейхиссалату ва салам, които гледаха на обещания Масия алейхиссалату ва салам и така и бяха с него. Затова тези традиции са много важни. Втория халиф Муслим Мауд, нека Аллах да е доволен от него, така е казал. И както той обяснява тези неща са обикновени и малки, но има много неща за посвети и така и за много важни неща за ислямската религия. Сега ще представя пред вас Хазрат Муслим Мауд, втория халиф разияллаху та'ала анху. Когато беше по неговото време бяха много последователи. Затова той е казал на последователите и така и на техните роднини, че те да събират тези традиции и случки, защото тези неща са много важни за потомства, които ще идват и те ще имат част от това учение. Втория халиф Муслим Мауд
казва на едно място едно нещо, което казах на моя джамаат в тази година. То е много важно нещо и за това нещо има, че имаше един проблем издигнат в джамата и той казва за този проблем. И най-малкото нещо, което имаме от втория халиф разилатарано, това много ни помага и посветва на нас и така изпира на нас от много грехове и слабости. Той казва, че колко е важно нещо, колкото пъти ще повтаря джамаат да се обърне към това, то е малко. И трябва хора да събират думите на обещания Масия алейхи салату ва салам и неговите случки, което помни от малко нещо на живота на обещания Масия алейхи салату ва салам. Ако той скрива това и не показва на другите, това също е една слабост. Няма съмнение, че може би няколко неща са много малки, но тези малки неща като резултат са много важни. Вижте, гледайте това колко е малко нещо, че в традиция пише, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям за него един път, че приготвяха манджа и той започна да яде от този манджа, докато нямаше част от зеленчуците в манджата. Той каза, че това е много хубаво. Това е едно малко нещо е. Може би от някой Ахмади ще казва, че защо казва за тиквата и може би хората, които учат, те не се обръщат за тези неща. Той казва, това е много малко нещо, но това малко нещо, колко имаме полза от исляма в нашето време, ние не може да гледаме тези слабости, които имаме през мусулманите. Но беше едно време в исляма, когато в Индия и хората, обществото на хиндуистите действаше на мусулманите и имаха по това време такива хора, които казваха, че трябва да ядем много лошо нещо и да не ядем много хубаво нещо. И така, които са бедните хора, те така правиха. Но когато те започва да ядат, той казва, че как може един набожен човек да яде хубава храна. Той разказва една случка един път. Първия халиф, той тълкувал Корана в Масджид Акса, Джамият Акса и се върна дома си, когато пристигна. По това време, което беше Кадиян, където бяха офиси, там първия халиф се срещна с един дипти сахиб, който беше хинду. Той е слушал от някой, че обещания Масия алейхи салату ва салам яде палао и използва олио, скъпо олио. Той седеше на входа на своя къща, гледайки на първия халиф. Той каза, искам да питам. Молви сахиб каза, че питайте какво искате. Той каза, това бадам рогом и палао, който е хубавия ориз, дали то е позволено.
първия халиф каза, това е позволено в нашата религия. Той каза, че дали които са бедни хора и които имат връзка с Бога, дали това е позволено за тях те да ядат, които са набожни хора. Затова им казваме, те са набожни, че те не ядат такива неща. Дали позволено за тях? Това първия халиф каза, в нашата вяра, за това за набожните хора, това е позволено. Той каза, ако така е, така той се мълчи. И Муслим Мауд разияллаху каза, че вижте този човек, той е така обвинява на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че как той да е обещания Масия, защото той яде хубав ориз, палао и използва скъпо олио. Че ако така бяха последователи, както днес има хамадите, и ако няма да разказват тези малки неща в традициите, тогава много важно нещо може да изпускаме. В традиции пише един път, пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям в петък носейки една много хубаво сако, дошъл в джамията. И как може да казваме, че набожните хора не носят хубави дрехи? Ако някой човек така ще каже, ние ще казваме, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям в петък е дошъл с най-скъпо, носейки най-скъпо сако, което беше много хубаво. И не само това, той харесва се чистота толкова и така той пазеше чистота, че няколко набожни хора, като Шах Валиулlah Сахиб Мухаддас Делви, той направил така, че всеки ден той носеше нови дрехи всеки ден. Дали това е чиста или е съвсем нови дрехи. И сега той разказва за случка за първия халиф, че той беше много праведен човек и той имаше много работа. Затова понякога в петък той не се сменяше дрехите си и не се капеше. И същите дрехи, които той имаше, той така идваше за петък. Това беше, че той нямаше време за това. Не може да казваме, че той показваше на другите хора такива неща. Защото той имаше много работа, за това не даваше внимание за такива неща. Затова втория халиф казва, че когато и четох Бухари книгата при него, един ден, когато отидох при него да чета тази книга, Бухари Шриф, тогава обещания Масия каза, че къде отиваш? Отговорих, че отивам при Молви Сахиб да чета Бухари. Тогава обещания Масия каза, един въпрос трябва да питаш от мен. Трябва да питаш, че дали в Бухари някъде пише, че в петък пророк саллаллаху алейхи ва саллям се капеше и носеше нови дрехи. Но в нашето време казва, че набожните хора трябва да мръсен. И втория халиф каза, ако ще казвам на тези думи, колкото е мръсен, толкова е набожен. Но колкото човек е мръсен, толкова той е далеч от Бога. Затова Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям ни казал на много места, че трябва да се капим и трябва да използваме хубава миризма, парфюм. И ако ще ядем такива неща, които не са хубави, да не идваме в събранията. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям показал от нашия живот и хората вземаха полза от неговия живот и ще продължават така.
и от живота на обещания Масия алейхиссалату вассалам хората ще имат полза. И това е нашата работа, че ние да разказваме такива неща. Един млад човек ми е казал, втория халиф казва, че аз съм последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам и не помня само това, че когато бях малик един ден и взех ръката на обещания Масия алейхиссалату вассалам и така ръкувах с него и за малко време така стоех при него. За малко време обещания Масия алейхиссалату вассалам е започнал да работи друга работа. Това е едно малко нещо, но за след това тези малки и разкази ще станат много големи неща. Вижте тази случка, че едно нещо, което много важно гледаме в този разказ, че малки деца също трябва да се срещнат с набожните хора. Затова последователите винаги правиха така, че докараха своите деца да се срещнат с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Може би в бъдеще някои хора такива ще идват, които ще казват, че децата не трябва да участват в събранията, където има набожни хора. Защото когато философия идва, тогава нови неща излизат и така хора казват, защо децата идват в такива събрания. Когато хора ще разказват такива неща, тогава тази случка ще им показва правия път. И в традициите пише, че пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в неговите събрания последователите докараха своите деца. И в една традиция пише, че когато има работа, тогава може да работим. И в тази традиция пише, че децето взел вашата ръка в своята ръка, но когато имаше работа, то е така правили и изоставил ръката на детето и започна да работи. Това означава, че ако някой ръкува с някой човек, докато той не сам изкарва своята ръка, той трябва да взема неговата ръка. И може би това се даде пример за нас, че това не за обещания Масия алейхиссалату вассалам е взел своята ръка. Това означава, че когато има работа, затова с обич може би ще изоставяте ръката на другия човек. И те са такива неща, които ще вземаме от тези традиции. Днеска ние не имаме полза от такива традиции. Но това беше в това време, когато бяха последователи. Но когато учението на Ахмадия ще разпространява, тогава тези малки неща ще станат много важни. И много големи философии, когато ще четат тези традиции, ще имат полза от това и ще се радват и ще кажат, че Аллах да награди на този човек, който е разказал тази традиция, че това ни е показал правия път и е решавал нашите много проблеми. И философиите тогава не гледат тук на там, когато ще гледат тези малки неща, ще имат полза от тези неща. Втори халиф каза, че това е така, както четем в традициите, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един път отишъл в сажде и Хазрат Хасан, когато той беше малко дете, той стана с него и пророк саллаллаху алейхи ва саллям не е въздигнал своята глава от сажде, докато детето не е отишъл. Ако някой друг човек така ще прави, хората ще казват, че той е неверник, че той гледа за своето дете. Но такъв човек, когато ще чете тази традиция, той ще каже, че такава мислене не е правилно.
И така той ще мълчи, защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям не дал такъв пример. Може би ще има такива хора, които ще имат проблеми. Че пише за един патхан, той е чел една книга, че ако ще правите малко нещо в молитвата свърши. И ако малко нещо има, молитвата няма да бъде спазена. И когато той е чел това нещо, в той чел една традиция, където пише, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, когато е направил молитва, той е взел своето дете в своята ръце. Когато отиваше, се навеждаше в руку, той заставаше дете на земята и пак вземеше негово дете. И така патхан каза, четейки тази традиция, че молитвата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям е разрушена така. Затова, че може би ще казваме, че който е направил шария, той беше, който написал книгата Кандури, а не пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Вижте, такива хора изоставят истинските традиции и учения на исляма. Затова втория халиф каза, че вие може да знаете малко нещо от обещания Масия алейхи ва саллям, трябва да разкажете. Дали това е толкова малко, че гледах, че обещания Масия алейхи ва саллям, вървайки се седна на трева, защото тези малки неща станат много големи. Втория халиф каза, че помня един път обещания Масия алейхи ва саллям със своите приятели отиде в градина. Той каза, че елате да ядем бедана. Това е един плод. И така те сложиха един чершев и така те взеха плодове и седнаха заедно и така ядоха бедана, този плод. И може би някои хора ще казват, че да не ядат хубави неща. И ние може да им казваме, че вие грешите тук, защото обещания Масия алейхи ва саллям е ял тази хубав плод. И след това, когато ще идват много велики владетели, които ще се гордеят, когато ще им дадем тези неща, че обещания Масия алейхи ва саллям безпробно е ял тези неща. И вие кои сте, които не искате да ядете тези неща. Затова няколко неща са много малки, но човек да може да изкарва в бъдещето много важни теми и политически теми и религиозни теми ще бъдат решавани от такива малки неща. За гледане на лицето на пророк обещания Масия алейхи ва саллям, ако някой гледа на него, каквото той гледа, дали това е малко нещо, трябва да разказва. Например, ако един човек е такъв, който е гледал как е носил пророк обещания Масия алейхи ва саллям дрехите, и така и последователите разказаха тези и написаха тези традиции, и така има много големи книги от тези традиции, няколко ви разказах преди. И сега от начало преди те написаха с ръка, но сега като книги и правим и те да бъдат публикувани. Има и такива много, че те са различават от другите традиции и случки или другите разкази на обещания Масия алейхи ва саллям са по-ясни. И когато написаха, те не написаха така с ясен начин, но много малки неща ние имаме от такива книги. И нашите учени има и такива. Те напишат на нас, че не трябва да пишеме тези неща. И когато чета техните писма, че безсмислените
изкарват тези традиции от тези книги, но ще събираме тези всичките традиции на обещания Масих алейхиссалату вассалам. И втория халиф за Муслим Мауд разилата ранhu казва, че една полза от тези случки ще имаме, че в бъдещето има и такива хора, които ще казват, че това е много малко нещо, че може да не носим шапката. Няма съмнение, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям има традиция от него за глава гола, че хората не носят шапки, когато се молят. И има и много традиции. Какви са важни неща за джамията и за събранията, какви са добри морали. Той казва, че няма съмнение, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям има традиция от него, че той е пророк, който е докарал шария. И така и няма съмнение, че това, което е обещание Масих алейхиссалату вассалам, неговите неща улесняват на нас да разбираме традицията на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Хората казват, че онези традиции, които е използвал имам Абу Ханифа, те са добри. И така и в нашето време, онези традиции, които използвали обещание Масих алейхиссалату вассалам със своите дела от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, те ще бъдат ясни. И онези, които традиции хората написаха от самия себе си, хората ще казват, те са лъжливи традиции. Затова тези неща от обещание Масих алейхиссалату вассалам са много важни, защото тези неща и примери са един начин да разбираме истинските традиции на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Зур каза, че има и такива традиции в тези примери, може в това време нямаше начин как да публикуваме, но трябва да пишеме тези неща. Има и такива неща, които днеска може да не може да публикуваме, но те трябва да бъдат спазени и да ги пазаме всичките традиции, които имаме от последователите. Когато има време, тогава ще публикуваме. Едно откровение от обещание Масих алейхиссалату вассалам, едно откровение за учите, се казва, че това откровение не публикувахме по това време. Някой казва, че кралица Виктория след неговата тя ще почине. И има и други неща, които са показани в това откровение. Тези промени, които има Британия, промена, която Британия има в света, че лека по лека изчезна властта и това беше едно откровение от обещание Масих алейхиссалату вассалам, което не беше по това време публикувано. И тези неща трябва да пишеме, но трябва да публикуваме тогава, когато няма. И Хузур казва, че сега е време ние да пишеме тези неща, че тези традиции да пишеме с добър начин. И в така, че колко хора яват на имам Бухари за това, че той е събрал традициите. И ако децата на последователите, ако те имат традициите, но ако те ще бъдат свързани с другите традиции, това пак ще пишем в книгите. И може би ще има такива традиции, които не можахме да ги написваме, и в семействата продължават да разказват, да ги разказват. И така и той каза, че това е истина, че тези традиции, които разказват, че едно време хората ще се молят за тях, защото те ще улесняват много религиозни работи, че от природата
И когато човек чете такива неща, то се моли. Той казва една случка за себе си, че вечера един стих изкарах от Корана и мислих, че много време ще търся този стих в Корана, но когато отвори Корана, веднага този се намирах този стих. По това време 2-3 минути мълчейки се молих на онзи човек, който е написал и тази книга, че чрез неговата книга имах този стих. И сега нашето време цялата литература е в компютрите. Хората, които направиха такива програми и дадоха в компютрите, сложиха в компютрите, за тях ние се молим също. Всяко нещо от обещания Масия алейхиссалату вассалам е свързано с знанието. То е много важно за нас. И за възпитанието то е много важно. И много неща изкарваме за възпитанието. И тълкуване на стихове на Корана и традициите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям има от живота на обещания Масия алейхиссалату вассалам и ние имаме полза от това. Всеки Ахмади, когато слуша, той ще има полза. И така, и той ще се моли за онези, които събраха тези неща. Затова това е много важно нещо. Понякога човек не дава внимание на такива неща. Хазур каза, че помня, че когато започнах да чета за традициите на последователи на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и тогава хората изпратиха на мен тези традиции, които бяха в семействата им. Те трябва да се събират тези традиции и разкази и трябва да изпращат в офиса Ишат, Назарат Тасниф, че хората, които има комисия да събира тези неща, те ще събират. Една друга случка ще ви разказвам, че това е отговор на много въпроси. Че обещания Масия алейхиссалату вассалам от начало той харесваше развитието на исляма и той искаше мусулманите да имат промяна в себе си. И за промяна в себе си това е много важно нещо, че човек да се моли и да се спазва своите молитви. За това онези мусулмани, които живееха в Кадиян, той е направил така, че те да идват в джамията и да се молят. За тази случка втория халиф разилата лан разказва, че онези хора, които са не са Ахмади, давайки на тях отговор и те обвиняват на Ахмадите, че Ахмадите не са мусулмани и те са истински мусулмани. На тях давайки отговор, втория халиф каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е направил така, че преди да стане Махди и Масия, гледайки състоянието на хората, че те не се обръщат към молитвата, той сам ги е извикал в джамията. Има много хора, които обвиняват на обещания Масия, че много хора не се молят. И така той е призовил хора да идват в джамия. И хората така отговориха, че много от тях бяха земеделци и бедни, че това е работата на богатите да се молят. И ние бедните дали ще работим или да се молим. Така обещания. Те казаха, че ако няма да работим, откъде ще ядем? Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че елате да се молитвата, ще ви дам храна за едно време. Затова за няколко дни след
само за храната 25-30 човека идваха да се молят в джамията. И във вечеря, когато имаше, там те идваха. И така обещания Масия алейхи салату вассалам свърши тази работа. И втори халиф каза, че това беше работата на обещания Масия алейхи салату вассалам. Само това, че да има един хубав пример от исляма, гледайки неговата работа, Аллах направил така, че по това време, когато в Кадиян сега има 4 джамии, които са много хубави джамии, и 5 молитви хората спазват и винаги те са пълни с тези джамии пълни. И хората трябва да помнят, че тази болка пред претендирането на обещания Масия алейхи салату вассалам, той е казал на хората, на мусулманите: елате за да спазвате своите молитви и елате в джамиите. И сега ние имаме джамии в целия свят, но хората не се обръщат да идват в джамиите така, както трябва. Няколко хора пишат и обвиняват, че джамиите не са пълни. И в Рафа, и Кадиян, и в различните джамии в Пакистан, Ахмади, които живеят там, това е тяхната работа, че те трябва да спазват молитвите и да отиват в джамиите и да пълнят своите джамии. И има отговор за това нещо, за това обвинение. Понякога хора пишат на мен, че в джамиите да докарваме на младите, понякога правят спорт в джамиите и така им докарват на децата да идват и да играят също и да се молят също. И понякога има храна, раздават храна за събранията и хората идват за молитвата и също ядат. И така хора не мислят добро за това, че където има хол с джамиите и тези мисионери, които млади, те играят с децата и младите, има полза от това нещо, че сега са пълни джамиите и много хора идват да се молят и повече младите хора се обръщат към джамиите и така джамиите са пълни. И така казва и така, че това е неправилно, че защо има тези холи за играчките и за спорт с джамиите и защо има храна с такива събрания, които са в джамиите. Това не е правилно обвинение и това е позволено и това не е грях. За след молитвите и ще четат 2 джиназе. Алхадж Якуб Бобин Сахиб от Гана, който на 30 август 2015 година почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше 100 годишен мъж. Той беше от централния част на Гана. Негово дядо беше християнин, но той се явяни втори път. Когато се явяни втори път, когато тогава църква изгони на него от своята църква и така той е приел исляма. И така той започна да се моли пред един Бог. И след това негова дядо Алхадж Якуб Сахиб, негова дядо Ибрахим Сахиб се събрал пари да отиде на хаджлик. След това той стана Ахмади. Когато той е събрал парите, тогава той стана Ахмади. Когато той пристигна в Солт Паунд, там мисионер каза на него, че сега строим тук джамия и
тогава той всичките пари, които той е събрал за хаджлак, той е дал за джамията. И след това Аллах му е дал толкова дълъг живот, че така той е изпратил на своя внук да за хаджлак. Когато молви Абдул Вахаб Адем Сайф стана амир и главан на Гана, и той стана главан на Гана, и така Аллах е дал възможността и да има проповед, да има развитие в проповед. Халиф каза на него, третия халиф, че трябва да труди. Тогава Алхаджи Якуб Сахиб дал една кола, където пишеше Ахмадия Муслим Мишън. И така те направиха много програми за проповед с тази кола. И това имаше това хубаво качество, че където имаха нови Ахмади, той направеше джамия там от своите пари. И той винаги помагаше на мисионерите. Неговите двама синове са мисионери, Ибрахим Якуб Сахиб. Той е амир и мисионер в Триндад. И друг е Бабин Сахиб, който в север сега работи. Той Алхаджи Бабин Сахиб също отиде в Рабва. Той беше муси. И той е дал своите пари за религията. Когато бях в Гана, той много проповядваше. Винаги беше готов да проповядва. И също беше праведен човек. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и неговите деца и потомство да продължава да вършат неговите добрини. Амин. Второ джаназе нашите господин Молана Фазл Ай Башир Сахиб, че не правихме неговия джаназе. Той почина на 3 август. 97 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. През 1918 година той се ражда. Беше роден. 44 година той представил своя живот за религията. И така той пристигна в Кадиян. И той работил до 1978 година. Но след това той пак е работил до 93 година като работник. Но след това до края на своя живот доброволно той е работил много работа. И така той чел и Карамилахи Сахиб 1898 година той правил байт на обещания Масия алейхи салату вассалам. И след една година неговият дядо Чодри Джалалудин Сахиб също правил байт. Неговият баща той имаше такава силна връзка с халиф, че когато почина първия халиф, веднага смъртта на обещания Масия алейхи салату вассалам, той веднага е правил на байт на първия халиф. И така и след смъртта на първия халиф той веднага правил байт на втория халиф. Аллах му е показал това нещо в съня. Той имаше васият и той е дал
осма част от своите пари. Той разказва, че как той е дал своя живот на религията, че неговата майка каза, че когато бях дете, че дойдохме в годишно събрание 1919 година. Хафиз Рошин Сахиб каза, че ние сме стари. С жените той е произнесъл реч при жените. Ние сме стари, вие трябва да дадете своите деца за религията и ги изпратите в Кадиян. И тогава моята майка обещала на Бога, че се моли, че аз ще дам моето дете за религията. И тогава, който той е влязъл в 8-я клас, и тогава моя баща каза, че твоята майка е обещала с Бога. Но ако ти искаш да четеш за материалните неща, ти си, то е позволено за него. Но тогава Фазлай Сахиб каза, че не, аз искам да отида в Кадиян и ще дам моя живот за религията. 23 февруари 1943 година той отиде в Източна Африка. Другите мисионери, Молви Джалалудин Камар, Зиаулла Сахиб, Сайед Валиулла Шах Сахиб, Хаким Мохаммад Ибрахим Сахиб и Молви Анаятулла Сахиб бяха с него също и в Източна Африка. И там беше мисионер Шейх Мубарак Ахмед Сахиб. Много дълго време той служил в Кения, Гяна и в другите държави той е бил като мисионер. И след това той работил в различните офиси на Анджуман и Тарике Дид. Третия халиф, когато той направил комисия за да гледа закони за васият, тогава той беше член на тази комисия. Той е на арабски и английски и френски. Той написал 11 книги. Той има 2 сватби. Първата жена беше от Сахи семейство и другата жена беше от Моришиус. Той казва, той разказва и къс своята случка, че как Аллах е приел неговата молитва. Когато беше той 12 годишно момче, неговата майка стана болен и нямаше начин тя да има да продължава да живее. Тогава той каза, че аз се молих, о мой Бог, дали сега моята майка ще почине. И тогава моята баща идваше при мен. Тогава той каза, Фазлай, твоята майка сега е добре. Той също е бил в Кабабир, Шериф Одеса пише, че той е бил в Палестина от 66 година до 68 година. И той много добър начин проповядваше там. Отивайки в къщите на хора, той проповядваше на ислямската религия. И той е направил системата много добре на Ахмадите. И отивайки на различните места, той раздаваше литература. Той каза, че аз бях малък и отидох с него да проповядвам. И много учих от него. Той много беше трудолюбив човек и Анта Шейхул Масихул Лази ла юзау вактуху. Това е откровение обещание Масих алейхи салату вассалам. Винаги гледаше това откровение, така трудеше и винаги работеше. Там той е публикувал едно списание Ал-Бушра и цялата работа той сам извършеше. И пишеше, тогава принтираше, цялата работа той сам вършеше за това списание. И джамия в Кабабир. И той започна да построи. Първата тухла той поставил. Един път той казал,
през 1940 година Молви Карамулай Сахиб, когато не работеше тогава, нямаше пари в къщата и нямах пари, че да дам един ден принципал, че в 7 дни трябва да дадеш и парите, ако няма да дадеш тогава не може да продължаваш да учиш. И един път третия халиф каза на него, че защо не идваш в училище? Той каза, нямам пари. Тогава Мирза Насир Ахмад Сахиб каза, аз ще дам тези пари. Тогава той каза, няма да вземем садка. Тогава Мирза Насир Сахиб дал пари за него, но 40 до 49 година той беше много беден и нямаше пари да яде храна. Един път той каза, че 56 часа не можах да ям нещо. След това един приятел каза, че ела при мен да ядеш. И след 56 часа един хляб ядох и след това пак 48 часа нямах пари да ям. И това беше един тренинг от Бога, че когато отидох да проповядвам в различните страни в Африка, когато отидохме, нямахме какво да ядем, понякога имахме храна и каквото имаше ядохме и никога мислех в своето сърце, че ние много служим на религията. И това е много добър пример за сегашните мисионери. Сега е много хубаво време за мисионерите и няма такава нещо, че мисионери да градуват. Целият живот той се моли на Бога и до крайно времето той продължи да работи за Бога. Неговата внучка пише, че нашия дядо много малко разказваше за себе си, но едно нещо, което той каза, че когато отиваше за проповед, той имаше две хляби. Един хляб ядеше сутрин и другия хляб вечер ядеше. И в другото време той пиеше само вода. И така той, когато били в Африка, хората знаят, че с много труд той работеше там. Мисионер от Суринам пише от 70 до 72 година. Той е работил като мисионер. Той е отишъл в Суринам много места. И той е правил първата джамия там. И с много търпение той работил там. И хората бяха против джамата. И там имаше една група от Хаджа Исмаил Сахиб. И имахме проблеми от него. Но с търпение той работил там. И с много труд е дал отговор на тях. И така той е написал всичките неща на център също. И така 1972 година той е написал на третия халиф, че имаме сега джамия и център в Суринам, но в Гяна няма такъв център. И 12 години има мисионер там. И той пише, че там също трябва да има джамия. Когато той беше в Моришис, мисионер пише, че 1954 година някои хора отказваха да починяват на него. И там имаха две групи. Една група щеше да излиза от джамата. Тогава втория халиф е дал съобщение на него, че той веднага да отиде в Моришис. Той е отишъл там.
хората обвиняваха срещу него в властта, но той имаше националност от Британия, тогава нямаше проблем за него той да отиде там. И така с много труд и търпение той работил там. И тази джамия, които взеха другите хора, и той отиде там. И така той започна да се моли там и води молитвата там. И така този джамаат, който е направил бейт, те обратно взеха тази джамия. И там той се явяни втория път. И така той написал няколко книги, както преди ви казах, с благословите на Бога. И той напазил джамата от проблемите и изпитанията и установил системата на джамата в Моришиус. Той винаги искаше да се моли петичната молитва в джамията Мубарак. Когато той остарял, винаги искаше да се моли в петък. И така, оставайки един стол извън своята къща, той седеше. Той помагаше на бедните, каквото той имаше. Един път един беден пише, че вие дадохте пари за моето дете да чете, че този път дайте повече пари. Той не е казал на никой, че скрито той даваше пари на бедните. Неговия снаха каза, че той разказал една случка за проповед, че винаги така направих, че след сутринната молитва, че винаги излязох за проповед и през вечерта дойдох обратно в къща. И един път, когато се върнах, много хора събраха пред моята къща. Притесних, защо те чакат. От далеч те казаха, че мубарак на вас, чистито на вас. Казаха, че тази сутрин, когато ви излязохте, че един лъв беше с вас. И понякога вие вървяхте напред, понякога лъв и вървеше напред от вас. И така много хора гледаха на вас така в джунглата. Той винаги се молеше тахаджуд намаз, се пазваше своите молитви. И също другите мисионери написаха за него. Наистина имаше връзка със своя Бог, много трудолюбив човек и имаше болка за религията, винаги работеше за религията. Тези случки, които ви казах, те са истинските случки. Той имаше много силна връзка с халиф. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и джамаат така да продължава да върши тези добрини. Амин. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.